скъпи гости, учители, ученици, уважаеми родители и всички присъстващи! Днес, 15 май 2015 година, сме се събрали, за да изпратим с радост и тъга поредния випуск абитуриенти на професионална гимназия по химични технологии и дизайн, професор доктор Асен Златаров. За мен и моите съученици днес е обикновен учебен ден, но за вас, 12-класници, денят е особен. Наши гости са Борислава Борисова, директор на Общинска художествена галерия, Петър Персенгиев и бивша наша учителка, ученичка, архитект Ипек Хабилова. Да посрещнем знаещите и можещите абитуриенти. 12 А клас с класен ръководител госпожа Даринка Александрова. Решение на педагогическия съвет, настоящите знаменосци от 12 клас ще бъдат сменени. На мястото на Теодор Илчев Петър Стоянов, на мястото на Мелиса Мехмедова Айлин Недретова и на мястото на Шермин Ахмед на Айлин Недретова. За предаване на знамената, мирно! Знамено, ходо, марш! Джихан Димитров и Галина Минкова. От името на 12 В клас вечерна форма венец пред паметника ще поднесат Лъчезар Димитров и Илияна Йорданова. Че тук се раждаше искрева
майски празници за нашето настроение танцов състав при Народно читалище Христо Ботев с ръководител Тодор Ганчев ще изпълнят джуновски танц. В навечерието сме на един от най-светлите български празници – 24 май, Денят на българската просвета и култура и на славянската писменост. На тази дата ежегодно се прекланяме пред подвига на всеотдайните наши първоучители Кирил и Методий. Извелени от тъмнината на незнанието на пътя на прогреса, те остават навеки безсмъртни в народната памет като първи учители, създатели и разпространители на славянската азбука. Ние сме горди, че през вековете ни е водило родното АБВ, което е превърнало в България в страна, победителка и духовен водач на славянството. Българският език е моя гордост, моя радост, моя съдба. Българският език ми дава усещането за гражданин на света, защото е древен, звучен, защото е език, на който са писали много книжовници, прославили сред народите името на България. Език мой роден, език свещен на моите дети. В съзнанието на всеки човек е запечатано: напред науката е слънце, което в душите грее, напред народността не пада, там гнето знанието живее. Знанието се добива по пътя на учението. Училището е ковашница на бъдещето на всяка държава. Училището наше е любимо, училище свято незабравимо. Училище любимо наше, скучено красива планина, мъдрост и любов си дало на нас и нашите деца. Носиш име свято, носиш и сме горди с това. С български потомци славни, славим нашата страна. Носиш име свято, носиш и сме горди с това. С български потомци славни,
Думите книга, език, училище, роден дом, родина са думи неотделими, думи съкровени. Без тях не можем. С тях растем и се развиваме, ставаме по-умни и по-добри. Безспорно всичко това дължим на нашите учители, които са непрекъснато до нас, всеотдайни и мъдри, търпеливи и отзивчиви, винаги готови да не подадат ръка в трудни за нас моменти. Благодарим ви, скъпи учители! О, учителю любими, до ден жива съм. Всеки час с благодарност твоето име ще се спомням аз. Повече от 52 години нашето училище доказва, че ръководството, преподавателите и учениците заслужават почет и уважение за постигнатите резултати. Изпраща ги учителят любим, на добър час на всички пожелава. Сълзите се не можем да сдържим, разделата на пътя ни застава. Самотни ще останат чиновете, звънецът ще звъни, но не за вас. А бяхте толкова добри другари, но свърши днес последния ви час. И време е сега от тук да отлетите, като птици към живота да поемете. От утре нови върхове ще покорите, а днес с детството си с Богом ще се вземете. Животът е борба, безмилостно жестока, но вие ще черпите сили от извора ми от тук, където учителите ваши помагаха ви без умора и направиха ви достойни хора. Тук, където себе си градихте, тук, където подкрепата открихте, тук, където истини за живота много разкрихте. Дойдохте преди време неуверени, но вече сте пораснали деца. Сега сте тук облечени тържествено, с мечти и цветя, с радост и тъга. Дано да бъде светло пред очите ви и нека по вода да ви върви. Кажете довиждане, училище, учители. Довиждане, приятели добри. Първи пожелания към абитуриентите и награждаване на отличените ще изкаже госпожа Димитринка Маринова, директор на професионална гимназия по химични технологии и дизайн, професор доктор Асен Златаров. Уважаеми гости, уважаеми родители, уважаеми колеги, скъпи наши абитуриенти! Днескашният майски ден е толкова топъл, толкова слънчеви и вие. Мили наши ученици, 4 години минаха толкова бързо и неусетно. Имахме много трудни моменти, имахме обаче и много успехи. Този ден, в деня на тъга и на раздяла, в този ден, когато трябва ние взаимно да си кажем думата благодаря, вие сте тук пред нас за наша радост и гордост, за радост и гордост и на вашите родители, които вложиха толкова усилия, за да пораснете и да станете хубави, красиви млади хора. Мили хора, предстои ви един не малък, не къс, а много дълъг и труден път във вашият живот. Аз съм убедена, че ще успеете, защото знаете, защото можете, защото сте конкурентно способни. Благодаря за тези от вас, които са ме обърнали гръб и въобще не ги интересува какво говоря, в това число и Теменушка от 12 Б. Моите думи, ако ви са толкова скучни, аз бех прекъснала до тук. За последно, без да налагам каквото и да е мое мнение, ще кажа: радваме ви се всички заедно на вас. Радваме се, защото сте млади и хубави и дразновенни. Пожелаваме ви живот и здраве, успех в избора, който сте направили от тук нататък. Очакваме много от вас да станат студенти и да ни зарадват. Очакваме и други да намерят попрището под небето, за да могат да докажат, че са стойностни и достойни хора. Уважаеми колеги, 4 години с взаимно с труд и уважение, с много търпение успяхме от тези млади хора да сътворим стойностни хора и жители и граждани на България. Дано те не ни посрамят, но с уважение и към родителите искам да се обърна и да кажа: благодаря ви, че избрахте нашето училище за вашите деца. Благодаря ви, че успяхте да бъдете в наша подкрепа, така че накрая на този ден взаимно да сме щастливи и да се радваме. Да пожелаем всички ние здраве,
сили, търпение, воля, дръзновение на младите хора. Но дано животът да бъде по-добрият учител от нас, да ги научи на уважение на това, което ние не успяхме 4 години да ги научим. Дано да имат късмет в живота. В този ден, когато по традиция и награждаваме заслужилите абитуриенти и зрелостници за показания техен успех, труд и успехи, за този выпуск 2011-2015 награждаваме само 2 ученика, макар че общия брой зрелостници е 59. От името на педагогическия съвет съм упълномощена да връча няколко награди и понеже етиката изисква първо да бъде наградена дамата, една красива, млада, наистина и умна и прекрасна дама, Джансу Исмет Исмаил, педагогическият съвет и награждава за високи постижения както в учебната дейност, така и в творчеството, което е показала в 4 години период на обучение. Честито завършване. Ето ти грамотата. Една прекрасна чанта. На всички наградени им даваме по един сак с пожелание да станат студенти, но не и да тръгнат. Пожелаваме на всички абитуриенти да станат студенти и за това ги награждаваме с сакове и чанти, без обаче да ги използват за терминал 2, да заминат и да не се върнат от родината. Пожелаваме им да ги ползват само когато пътуват като студенти до Шумен, до София и обратно до Нови пазар. Следващият, който е наша гордост от този выпуск, е Бюлен Шевкет Хасан. Най-малкото, което очакваме от него, да го видим студент на есен. Заповядай. Заповядай. Стана традиция на националното състезание по професия млад керамик, което състезание се провежда в град Пловдив. За поредна година нашето училище отново спечели златен медал и първото място. За всички ученици, които бяха екип, училищният екип и защитиха това първо място, педагогическия съвет ги награждаваме по същият начин, с една пътна чанта и с поздравителна грамота. Джансу Ирдин Чахмет от 10 Б клас. Заповядай. Честито. Заповядай. Гюлейджан Огнянова Красенова от 10 Б клас. Къде е Гюлейджан? Няма я. Хайди, защото щяхме да си я вземем за нас. Заповядай. А между прочим, тя спечели и медал. Честито. Заповядай. Явно нашите абитуриенти или до 4, или до 12 могат да броят, повече не могат. Награда и поздравление заслужава и Халид Назъм Зикирия от 11 Б клас. Къде е Халид? Хайде. Хайде, че времето пък и слънцето напече. В никакъв случай заминаване зад граница. Само за други. Честито. Заповядай и до година заедно пак. По същият начин
можете да ви позволя да говорите повече от мен, ама само днес. Специални награда и специални благодарности към Таксим Нуридинов Мустафов от 11 Б и понеже той е знаменосец, няма как да дойде. Момчето, което е първото от дясно наляво, ще си получи наградата после, но това е едно момче, което за втора